Ние от Възраждане винаги говорим истината. Когато кажем нещо, винаги се потвърждава. Преди месеци, когато говорихме, от ППДБ ни обвиняваха, че ние сме нападали бедните беззащитни украинци. Сега се оказа, че бедните беззащитни украинци перат стотици милиони евро от парите, които се дават на Украйна, включително и от нашите пари. Най-големият парадокс е, че една част от тези пари, които се перат в момента в България, може би са откраднати пари от украинската мафия, която между другото, то украинска мафия и украинска държава е едно и също. Нали? Режима на Зеленски е един изключително компрометиран, фашизиран мафиотски режим. Една част от тези пари, които се перат в България, вероятно са пари, които са дадени от българските данъкоплатци като помощ на украинския фашистски режим. Да. Разбирате ли за какво говорим? Това е изключително грозен абсурд, гавра с българските граждани. Защото още не е влязъл бюджета за обсъждане, но аз съм готов да се обзаложа, че когато бюджетът влезе, ще бъде изключително тежък за България. И ще излезе така, че ние нямаме пари за нас, ще теглим заеми. Ето Радев каза, че, или по-скоро неговия финансов министър, защото Радев не говори, той много трудно говори. Гълъб Донев каза, че предвижда тегляне на 3,8 милиарда евро. Да, това го тиражираха вече. Нека да го кажем в левове, защото все пак хората да знаят за какво става въпрос. Това са 8 милиарда лева грубо. 8 милиарда лева.